Ако има някой да се заяжда, да ми се обади, аз съм насреща. И така Румен казва, тези къщи ще ви ги сваля с моите братя Колио, Асен, Илиян, Тайо, Веско. Всички едини, Нидарав, Кани, Кастан, Каперав, Тутракан. За поздрава от Румен, Панч, Браленге, Нидарав, Кани, Кастар. Отново го обявявам, да се знае, не ме е страх. Ние сме 5, имам силни братя.